Уважаеми зрители, само след секунди ще ви срещна с легендарния Джон Лоутън, който ще забие парчета от саундтрака на най-новия български филм Love.net. Ето ни тук с легендарния Джон Лоутон от Юрая Хип. Аз не съм легенда. Все още съм жив. This is my home. But behind me is a recording studio. Виж колко е слава. Подочух, че Франсис Форд Копола ти се обадил, след като е гледал трейлера на Love.net. Да, обади ми се, но му отказах. Нямам никакво време, казах му. Съжалявам, Франсис, но трябва да пътувам към България и няма как да участвам в следващия ти филм. First and foremost, I'm a rock singer. На първо място съм рок-певец. Получих малка роля в филм и съм много благодарен за това. Самото преживяване е доста странно. Всеки, който гледа филми вкъщи, си мисли, о, и аз мога да направя това. Но нека ви кажа, че не е толкова лесно. Когато видите как играе Робърт Де Ниро, например, си казвате, ето това е актьор. Някакви забавни случки от снимачната площадка? Имах една сцена, в която трябваше да нахраня един кон. Конят си беше добре, но когато реших да прибера една захарна бучка в джоба си, той ме видя и ме захапа за ръката. Но после, разбира се, ми се извини. Мик Бокс от Юрая Хип също има малка роля във филма. Двамата много се забавлявахме, докато свирихме и импровизирахме заедно. Soundtrack. How many songs? Колко твои песни има в саундтрака на филма? Tonight е основната песен, а I'll Be Your Man е другата. Всъщност и двете са от един соло албум. Both songs are from solo album. Има и още едно парче, свързано с една от сюжетните линии, но няма да ви го издавам, докато не видите филма. Благодаря ти, Джон. Няма проблем. Идете и гледайте филма от 1 април в кината. Love.net. Love.net. От 1 април в кината.